Нека ви покажем как работи нашата технология в реално време. Всичко започва от основния панел на брокера. Тук виждате колко бързо и интуитивно се създава нова чернова за договор. Брокерът просто въвежда основните параметри на имота, точен адрес, език на комуникация за наемодателя и наемателя, базов месечен наем, който в нашия пример е 750 евро, размен на депозита и срок на договора. Само с един клик първоначалната рамка е готова, без сложни формуляри и без излишна бюрокрация. Системата незабавно генерира сигурни, уникални линкове и персонални пин-кодове за достъп. Брокерът изпраща тези данни на двете страни. С това неговата активна роля в тази фаза приключва за по-малко от минута и той може да премине към следващия си клиент. Сега нека погледнем процеса през очите на вашите клиенти. От лявата страна на екрана виждате интерфейса на наемодателя, а от дясната – този на наемателя. Те отварят изпратения линк от своя смартфон, таблет или компютър, въвеждат своя уникален пин-код и влизат в напълно защитена дигитална среда. Веднага получават ясен и прозрачен преглед на първоначалните условия, зададени от вашия брокер. И точно тук започва истинската иновация на Naem AI. Вместо клиентите да си звънят един на друг или да притесняват брокера с десетки въпроси извън работно време, двете страни започват директна чат комуникация с нашия изкуствен интелект. Този AI агент е високотехнологичен медиатор, обучен специално за водене на преговори в сферата на недвижимите имоти. Той е на разположение 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Нека проследим конкретната ситуация, която се развива на екрана. Наемодателят иска да обсъди специфични изисквания относно домашни любимци, размера на депозита и неустойките. Той просто пише своите условия в чата. В същото време наемателят също изразява своите предпочитания, обсъжда възможностите си за плащане и прави контрапредложения. Нашият изкуствен интелект не е просто пощенска кутия, която предава съобщения. Той анализира всяка дума, изчислява пропорции и предлага разумни компромиси. Когато се обсъждат деликатни теми като индексация на наема или срокове за предизвестие, AI-агентът се намесва тактично, за да предложи стандартни за пазара практики, които защитават справедливо и двете страни. Този процес премахва изцяло емоционалното напрежение, което толкова често проваля сделките в последния момент. Клиентите виждат само логични аргументи и много по-лесно и бързо стигат до съгласие. Докато тези преговори текат безпроблемно, друг наш специализиран юридически AI агент следи всяка стъпка в реално време. Неговата единствена цел е да гарантира, че всяко обсъдено условие и всяка добавена клауза са в абсолютно съответствие с Закона за задълженията и договорите на Република България. Вие като агенция имате пълното спокойствие, че споразумението е правно издържано. Когато наемодателят и наемателят постигнат пълно съгласие по всички точки от сделката, системата ги приканва официално да потвърдят позицията си. С един лесен клик те финализират преговорите от своя страна. Изкуственият интелект незабавно маркира процеса като завършен и предава щафетата обратно на вашия екип. Връщаме се отново в контролния панел на брокера. Той вижда ясната индикация, че преговорите са успешни и двете страни са постигнали съгласие по всички детайли. Сега остава само финалната стъпка. Брокерът натиска бутона за генериране на договор. На заден фон нашата технология светкавично събира цялата история на преговорите, интегрира всички договорени параметри и ги структурира в перфектен, напълно готов за подписване правен документ. И нещо изключително важно за съвременния пазар – договорът се генерира автоматично в двуезичен формат, едновременно на български и английски език. Без ръчно преписване на данни, без риск от човешки грешки при копиране на клаузи, без часове прекарани пред текстови редактори. Брокерът разполага с пълния текст на договора, готов за изтегляне и подписване. Сделката е затворена успешно, рисковете са минимизирани, а вие току-що спестихте часове, ценно време на целия си екип.
Това е NEM AI. Инструментът, който позволява на вашите брокери да спрат да бъдат администратори и да започнат да правят това, в което са най-добри, да затварят повече сделки и да развиват бизнеса ви. Тествайте системата и усетете разликата още днес.